Огледало на стената, на коя вулвата е най-космата. Твоята вулва е космата, но стой! Съзирам аз и по брадата, разцъфнал храст, а по средата розовото жабе се подава еротично под халата. Не! Бачо, Ваше корвичество. качвай тая кучка Снежана с един синджир и я закарай в гората. А там я съблечи голичка и я вържи. Ти ми даваш да я обладая ли? Ще ти отрежа пишката. Аз пукам от ревност, Снежана ми взима клиентите. И ти ли? Искаш да й го нагъчкаш? Казвай, да не вадя трионя! Нема! Путко! Взимаш един храсторез и окастреш в шлясалата слива. Космоудаците ми ги носиш в тази кутия. Ще си ги залепя, за да е моята путка най-космата.